благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. На много елета преосвещени владико, святи Божи, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Божи, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, святи Божи, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и вовеки веков, амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, владико, прости беззаконие наше. Свети и посети и сцени немощи нашия, имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и вовеки веков, амин. Че наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство. Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое е царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ниле и присно, и вовеки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Благоспомилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и изглади беззаконията ми. Много пъти му уми от моето беззаконие и очистим от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме си соп и ще бъда чист, умий ми и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух му твърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твой отар ще възложат телци. Побързай, Боже, да ми избавиш, побързай, Господи, да ми помогнеш. Стит и срам да потънат, като търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех уния, които ми желаят зло. Да бъдат обърнати назад, задето ме хулеха уния, които ми казваха, о, добре, добре. Нека се зарадват и развеселят за Тебе всички, които Те търсят и които обичат Твоето спасение, непрестанно да казват, велик е Бог. Аз пък съм беден и сиромах, Боже, побързай към мене, Ти си помощ моя и избавител мой. Господи, не се забавяй. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина.
Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твой раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тама като отдавна умрелите и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнеморгва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове. Към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ Бог да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които гнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословяме Те. Благодарим Ти заради великите Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Божия Отче Вседержителю, Господи, Сине Единородни и Исусе Христе и Святи и Душе, Господи Боже, Агнец Божия, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който взимаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни. Защото само Ти си свят, само Ти си Господ и Исус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всяка нощ ще Ти благославим и ще прославим Твоето име вовеки и във век века. Господи, прибежище си бил нама от рода в род. Аз се рекол, Господи, помилуй ме и изцели душата ме, защото се греших пред Тебе. Господи, към Тебе прибегнах. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподобен е, Господи, през тази нощ да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отцитане и хвално и прославено да е името Ти във веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Свети, просвети ме със Своите наредби. Твоята милост, Господи, вечни делата на ръцете си не изоставя. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пени. Тебе слава подобава на Отец, Син и Свети Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Вярвам в един Бог. Вярвам.
Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, Пресноблажена, пренепорочна и майка на нашия Бог, почтима от херовимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си наистина Богородица, величаем. Къде да започна да оплаквам деянията на моя окаян живот? Какво начало да поставя, Иисусе Христе, на моето ридание сега? Но като милосърден, дай ми прошка на греховете. Макар и да съм съгрешил, Спасителю, но аз зная, че си човеколюбец, наказваш милостиво и проявяваш топло милосърдие, съчувствуваш на плачещия и се притичаш насреща като баща, прегръщайки блудния си. Христе, още от младини започнах да тъпча моите, Твоите заповеди, увлечен от страст и нехайство. Минах живота си в безделие, затова сега към Тебе викам, Спасителю, поне накрая ме спаси. Агнец Божий, който вземаш греховете на всички, снеми от мене тежкото греховно бреме и като милосърден дай ми сълзи на умиление. Пред вечна Троице, на която се кланяме като на единица, снеми от мене тежкото греховно бреме и като милосърден Бог, дарувай ми сълзи на умиление. Богородице, надеждо и застъпнице, за тези, които те възпяват, снеми от мене тежкото греховно бреме и като владичица пречиста, приеми мен каещия се.
Искалях облеклото на моята плът, оскверних, Господи, Твоя образ и подобие. Помрачих душевната си красота със страстни удоволствия и направих целия си разум земе. Спасителю, пред въздържанието предпочетох живот, пристрастен към имане и блага, на гърба ми сега тежко бреме лежи. Вижте, вижте, аз съм Бог, внимавай, душо моя, що вика Господ, отдалечи се от досегашните си грехове и бой се от Бога, понеже неподкупен съдия. В древност прати Господ огнен дъжд от, от небесата срещу възмутителното беззаконие, та изгори содомците и ти разпалила си душо с греховете си генски огън, в който ще гори. Те, единия Бог на всичко, възпяваме в три лица, Отец и Син и Дух Свети. Пречиста Богородице Дево, едничка възпявана от всички, усърдно се моли да се спаси. Съгреших, едничък аз пред Тебе, съгреших повече от всички, Спасителю Христе, но Ти не ме презира. Извор на живота имах в Тебе Ти, който победи смъртта. От все сърце към Тебе викам, преди кончината на земния ми път, очисти и спаси ме, Боже, защото съгреши. Душо моя, излез от греха, както Авраам от Харан, и върви в земята, където тече вечно живот и нетление, което Авраам
Авраам наследи. Владико, Господи, не отхвърляй молбите на тези, които те възпяват, но се смили, човеколюбче, и дай прошка на всички, които те молят с вяра. Троице несъставна, несъздадена, безначално естество. Троице възпявана в три лица, спаси нас, които с вяра се покланяме на Твоята власт. Радвай се, утробо, вместила Бога, радвай се, Господни престоле, радвай се, майко, на нашия живот. Приближава, душо, краят приближава, а ти не хаеш и не се готвиш, времето е кратко, стани. Съдята е вече при вратата, времето на живота минава като сън, отлита като цвят, защо ли се лутаме на празно? Бди, моя душо, и бъди мъжествена, както най-великия между патриарсите някога, за да спечелиш и ти съзерцателен живот, да станеш ум, що вижда Бога, и през мрака да проникнеш във видение и се обогатиш. Когато те разпъваха ослове, ти за всички ни отдаде тялото си и кръвта си. Тялото, за да ме обновиш, а кръвта да ме умиеш,
Духа си пък предаде, о Христе, за да ме заведеш ти при Отца. Зная, щедри Господи, че съгреших и че оскверних със съда на моята плът, но приеми ме в покаяние и призови ме към опомняне, за да не стана плячка или храна на дявола. Сам ти, Спасителю, стори ми милост. Изповядвам те, троично, едно божество, неразделно по същност, несливаемо по лица, единоцарствено и съпрестолно. Пея ти великата песен, която се пее трикратно във висините. И раждаш, и пак си девица, и по естество пребъдваш дева, роденият Христос обновява природните закони, нераждаща утроба ражда. Бог, където пожелае, побеждава се природният порядък, понеже действа Бог по своята воля. Живот прекарах като нощ, защото в тъма и гъста мъгла се превърна за мен нощта на греха. Но Спасителю, яви ме като син на деня. Великият Моисей се посели в пустиня, проче, ела подражавай на неговия живот душо, та да видиш и явяването на Бога в горящата капина. Пощади, Господи, пощади Твоето създание. Много греших, прости, защото чист по естество си само Ти. Никой освен Тебе не е безпетно. Ма
макар и да си дълбок кладенец, владико, източи ми вода из пречистите си ребра, та като самарянката, щом пия, вече да не ожаднявам, защото от тебе бликат струите на живота. Теб, Троице, славим, единия Бог, свят, свят, свят си Отче и Сине и Душе, несъставна същност, вечно почитана единица. Нетленна, безмъжна майко Дево, Бог, който създаде вековете, у тебе се облече в моята природа и се съедини с човешкото естество. Спасителю, поднасям ти сълзите на моите очи и въздишки от дъното на душата си. И сърцето ми вика към тебе, Боже, съгреших ти, очисти ме. Душо, неразумен избор си направила, подобен на избора от древния Израил. Предпочела си неразумното пресищане със сладострастни грехове пред божествената мана. Зная, че си тихо пристанище, владико Христе, побързай да ме избавиш от непроходимите глъбини на греха и отчаянието. Пощади, Господи, пощади Твоето създание. Много греших, прости, защото чист по естество си само Ти, никой освен Тебе не е безпетно. Спасителю,
аз съм царската драхма, която си изгубил едно време, но запали светилника твоя претеча слово и потърси и намери ме твоя образ. Слава Твоя Сина и Святого. Тройца съм несъставна, неразделна, разделена по лица, по естество единица съединена. Говори Отец и Син и Божествения Дух. Твоята утроба на нас роди наш образ Бога, Него Създателе на всичко, Ти, Богородице, моли. Та с Твоите молитви да бъдем оправдани. Душо моя, душо моя, стани защо спиш, краят наближава и ти ще се смутиш, но стресни се, за да те пощади Христос Бог, който е навсякъде и всичко изпълва. Oh.
На Тебе, съдниче мой, изповядах тайните на сърцето си. Виж моето смирение, виж и скръпта ми, о Боже, на отците ни, и тогава ме съди и сам ме помилвай, като добросърдече. Дивният и преизпълнен с благодатна мъдрост Соломон някога извърши зло пред Бога, отстъпи от него, ти душо с твоя проклет живот на него прилича. Заради Тебе, душо, небето се затвори и Те постигна глад, от Бога пратен, както някога Ахав, що не послуша думите на Илиете Свитянина. Но Ти пък бъди като серептянката и нахрани душата на пророка. Обърни се, моя душо, покай се, скришното разкри. Кажи на Бога, на когото е известно, ти, Спасителю, едничък знаеш моите тайни, но помилуй ме, както пе Давид, по твоята велика милост. Троице, несъставна, неразделна, единосъщна, едно естество, светлини и светлина, три са святи и един е свят. Така се възхвалява Бог Троица. Но възпей, прослави и ти, душо, извора на живота, Бога на всичко. Възпяваме Те, благославяме Те, кланяме Ти се, Богородителко, задето си родила едного от неразделната Троица Христа Бога и си отворила небесните обители за нас. Съгреших, Спасителю, помилуй ме, възбуди моя ум към обрат,
приеми ме, когато се кая и като викам, смили се. Съгреших, спаси ме, беззакония върших, помилуй ме. Чувала си душо, как каяли се ниневиците пред Бога във вретище и пепел. Ти на тях не подражаваш, а излизаш по-закоравяла грешница от всички, що са грешили до закона и след него. Като разбойника и аз ти викам, в Твоето царство помени ме. Горчиво плача като Петър, прости Спасителю. Надавам зор като митаря, лея сълзи като блудницата. Приеми моето ридание, както някога това на Хананейката. Пощади, Спасителю, създанието си, и като пастир потърси изгубеното агне. Побързай да избавиш заблудения. Грабни ме от вълка и направи ме агне в стадото на Твоите овци. Безначални отче, са безначални сине, утешителю благи душе прави. Родителю на Словото Божие, Слово на безначалния Отец, душе живителни и изиждителни. Троице единице, помилуй ме. Пречиста мислената багреница, плата Емануилова се изтъка вътре в Твоята утроба, като от пурпурно вещество. Заради това Те и почитаме като истинска Богородица.
Христос се въплати и призова към покаяние разбойници и блудници. Покай се, душо, дверите на царството разтворени са вече и грабят го пред тебе, каещи се митари и фарисеи и прелюбодейци. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Христос беше изкушаван, дяволът го изкушаваше и сочеше камъните хлябове да станат. На планина възкачи го да види всички царства на света в миг време. Бой се, душо, от такива примамки. Бъди бодра и моли се винаги на Бога. Помилуй ме, Боже, помилуй ме. Словото Христово изцеряваше недъзите, носеше и блага вест на бедните, лекуваше сакатите, ядеше с митари, беседваше с грешници. А на Иаировата дъщеря, умряла вече, възвърна и душата с едно докосване до нейната ръка. Смили сърцето си, спаси ме, сине Давидов, помилуй ме ти, който си изцерил с една дума обзетите от бяс. Благосърдечно ми кажи, както на разбойника, истина ти казвам, ще бъдеш с мене в рая, когато дойда в славата си. Майката на незалязващата светлина те просвети и те освободи от мрака на страстите. Затова и ти влязла вече в духовната благодат. Просвещавай, Марио, уния, които те хвалят от сърце. Андре, честни, трижди преблажени отче, критски пастирю, моли се непрестанно за онес, които те възпяват. Да се избавим от безмерни прегрешения и скръб, от ление и гняв. Почитащи те вярно, паметта ти. Слава Отцу и Сина и Святого Духа. Да прославим Отца, да превъзнесем Сина, да се поклоним истински на Божествения Дух,
на неразделната Троица, единица по същество, като на светлина и светлини на Бога, който оживотворява и просвещава от край до край света. Богородителко пречиста, Твоя град пази, чрез Тебе Той владе, на Тебе се крепи. С Твоята помощ побеждава и всяко изкушение надвива, пленява враговете и в починение ги държи. Ваши високопреподобия, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри, намираме се в сряда на петата седмица от Великия и Спасителен пост. Отслужихме онова, което църквата е разпоредила за този ден. Сутринта прежду свещена света литургия, а сега прочетохме съборно канона на свети Андрей Крицки, покайния канон. В първите 4 дни от първата седмица на Великия пост той се чете на последованието на Великото повечерие. А в днешния ден е повелено той да бъде прочетен целия. Разбира се, поради нашата немощ, ние го четем в много съкратен вид и вариант, защото самият канон е текст, който може би 2 часа и повече няма да ни стигнат да изчетем, да прочетем и да изпълним. Но поради нашата немощ прочетохме онова, което Негово Светейшество преди години е утвърдил като практика, за да участваме всички заедно с коленопреклонение, с молитва, с стоене в храма и да се насладим на есенцията от тези благодатни молитвени текстове, които църквата ни е завещала от делото и творчеството покайно на свети Андрей Крицки, чудотворец.
Защо е необходимо да четем покаян канон? Защо е необходимо да правим такова коленопреклонно моление пред Бога? Отговорът на този въпрос се корени в словата на покаяния канон, написан, съставен от свети Андрей Крицки. И може би най-точно е изразен в кондака след шеста песен, който коленопреклонно пеем и прочитаме: «Душо моя, душо моя, стани, защо спиш? Краят наближава и ти ще се смутиш». Това е отговорът на този въпрос: защо четем и защо пеем покайни песнопения. Ние сме призвани като Христови чеда, като Христови последователи, да изпълним едно Христово слово, което винаги Спасителят със сърдечност, с вдъхновение, с болка казваше, назидаваше, утвърждаваше светите апостоли и всички онези, които бяха до Него, а именно да бъдат будни. Да бъдат будни, да съблюдават себе си в духовно житие и битие, в изпълнение на Христовите заповеди, защото никой не знае денят и часа, кога ще дойде пришествието второ Христово, и всеки ще дава отговор за онова, което е вършил на земята. Чрез тези молитвени покайни последования и текстове ние се насърчаваме да изпълним тази Христова повеля, да сме будни, да бдим върху себе си, да бдим върху нашия живот и дни, да бдим с всички сили, да бъдем за тези, които са около нас, своего рода пример, а не съблазън, пример за духовно житие и битие, а не съблазън, че не марим духовното си израстване и не марим в духовния живот и в подвига, който всеки един от нас е приел, като е понесъл доброволно кръста на Господа Иисуса Христа със светото кръщение. Призвани сме да бдим, и пост именно това означава, да стоим на пост като войници Христови, да пазим себе си и останалите от врага на човешкото спасение, дявола, и с оръжието, с всепобедното Христово име, да изграждаме себе си, нашата църква и нашето общество, като наистина във всичко Христово, християнско, не само на думи, не само на слово, но в пълнота и на дело. Христовата църква така е устроила по благодатното осенение на Светия Дух, чрез светите отци, да имаме богослужения, с които да повдигаме нашия духовен взор и да не забравяме онова, което всеки един от нас е необходимо да направи. Чрез тези богослужебни повторения, чрез тези псалмопения и молитви: «Помилуй ме, Боже, помилуй ме многократно», «Кая се, прости ми многократно», ние, всеки един от нас, се задължава духовно да отвори себе си, да отвори своето сърце, да вникне в него и да се задължи да бъде според своите сили, според своите възможности,
не преко силите и възможностите си, но според онова, което Бог му е дал, да бъде читав във всичко и да се наслади на онези Христови слова, не само като ги чете, но и като ги живее. Бъдете свети, понеже и аз съм свет. Нека с думите на свети Андрей Крицки, помилуй ме, Боже, помилуй ме, да се стремим да бдим върху себе си, да очистваме себе си от греха, от бездуховността, от лъжата, от омразата, от лицемерието и във всичко винаги да се стремим да бъдем изрядни, за да станем и достойни пред Бога и което просим да получаваме. Покаянието е живот. Покаянието е акт, който ежедневно трябва да правим и прилагаме в нашия живот. Не само през Великия пост или в дните на покаяния канон, а винаги, през всеки един миг от нашия живот, да бъдем изпълнени с покаяние, с бодрост, за да може, когато говорим за духовните неща, когато говорим за прошката и Божията милост, да не бъдем лицемери, които не са осъзнали същността на покаянието и на Божията милост и човеколюбие, като казваме: Бог е милостив, Той ще ни помилва. Ние нека си грешим, защото нашата вяра ни е казала: колкото пъти паднеш, стани и продължи. И ако ще цял ден брат ти да съгрешава, ти му прощавай. Разбира се, че е така. Разбира се, че Спасителят е дал този пример. Но когато го правим лицемерно, когато го правим с такива тънки сметки, всеки за себе си, тогава, разбира се, не получаваме нищо, освен да загубим душата си за Царството Небесно. Затова покаянието е истинско. Добродетелите не правят да бъдем разумни в познанието, в богословието и в разкриващите се пред нас тайни на Христовата Божия любов и на Божията милост към човека. Правят ни да бъдем благодарни и чрез тази благодарност да вървим според своите сили и възможности, постоянствувайки в доброто, полезното и най-вече в чистотата и Христовата любов. Нека свети Андрей Крицки, нека света Мария Египетска ни бъдат пример в живота на покаянието и на духовното извисяване, в служението и, както многократно казваме, да им бъдем в Царството Небесно за радост, че са дали своите трудове и своя живот за вдъхновение на мнозина, за вдъхновение на Христовото стадо, за вдъхновение по пътя към спасението и най-вече като едно познание, че духовният живот е за всички, и за праведните, и за грешните. Едните да се утвърждават в любовта, а другите да опознават любовта и да казват, както и цар Давид: вкусете и ще видите колко благ е Бог. Амин. На много е лета, преосвещени Владико, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше. Свети и посети и изцели немощи нашия, имене Твое горари. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Амин. Отче наш, Твой си на небеса, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля,
същия и тя тая небес. И до сега да поведе ни, как и ние душа на жизнеси. И не доведи нас за съсвещение, но и изобри ни от това. Защото Твое царството е силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Душо моя, стани, защо спиш? Краят наближава и ти ще се смутиш. Но стресни се, за да те пощади Христос Бог, който е навсякъде и всичко изпълва. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Христе Боже, комуто всяко време и всеки час на небето и на земята се отдава поклонение и слава, който си дълго търпелив, много милостив и добросърдечен, праведните обичаш, грешните милваш и всички призоваваш към спасение с обещание на бъдещите блага. Сам ти, Господи, приеми и нашите молитви в този час. Напътвай живота ни към Твоите заповеди, освети нашите души. Очисти телата ни, помислите ни изправи, мислите очисти и ни избави от всяка скръб, злини и болести. Огради ни с Твоите свети ангели, да запазвани и наставлявани от тяхното воинство, да постигнем единство в вярата и познание на Твоята непристъпна слава, защото си благословен во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ни пристой во веки веков. Амин. Почтима от херовимите и несравнено по-славно от серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, величаем именем Господним, Владико, благослови. Молитва ми, Святаго Владике нашого Господа Исусе Христе Божи наш, помилуй нас. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Пресвета Богородице, спаси ни. Нескверна, без никакво петно, нетленна, чиста, пречиста, Дево, Богоневесто, Владичице, Ти чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог Слово с човеците и си събрала отхвърленото естество на нашия род със жителите на небето. Ти си едничка надежда на обезнадеждените и помощ на нападаните, готова застъпница за уния, които се притичват към Тебе и прибежище на всички християни. Не сегну си от мене грешния, скверния, който със срамни помисли, думи и постъпки направих себе си съвсем негоден и поради лекомислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене, грешния и разпътен, и приеми моята молба, която ти принасям с нечисти устни, като си послужи с твоята майчинска свобода, моли твоя син и наш Владика и Господ, да отвори за мене човеколюбивото сърце на своята благост, и без да гледа на безчислените ми прегрешения, да ме обърне към покаяние, и ме направи опитен изпълнител на своите заповеди. И понеже си милостива, милосърдна, благолюбива, бъди всякога с мене. В настоящия живот бъди ми гореща застъпница и помощница, прогонвай вражеските нападения,
и ме опътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаяната ми душа и пропъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове, а в страшния ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог, която и да получа моя владичице, Пресвета Богородице, чрез Твоето ходатайство и застъпничество по благодата и човеколюбието на единородния Ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш, Иисуса Христа. Нему подобава всяка слава, чест и поклонение с безначалния му Отец и Пресветия и Благия и Животворящ Негов Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Като отиваме да спим, дай ни, Владико, покой на тялото и душата и ни запази от мрачен греховен сън и от всякакво тъмно и нощно сладострастие. Угаси поривите на страстите, угаси нажежените стрели на лукавия, които превъзтително се насочват към нас. Отложи плотските ни възбуждения и приспи всяка грешна наша мисъл за земното и вещественото. Дарувай ни, Боже, бодър ум, целомъдрен помисъл, трезвено сърце, сън лек и освободен от всякак сатанинско мечтание. Вдигни ни във време за молитва, утвърдени в Твоите заповеди, и добре да помним Твоите съдби. Дарувай ни да Те славословим цяла нощ и да възпяваме, да благославяме и прославяме пречестното великолепно Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Преславна Преснодево, Майка на Христа Бога, принеси молитвата ни на Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Упованието ми е Отец, прибежището ми е Син, а покровът ми е Дух Свети. Света Троице, слава Тебе! Всичкото си упование на Тебе възлагам, Майко Божия. Запази ме под Твоя покров. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Христос, истинни Бог наш, молитва ми пречисти, пренепорочния светия своя Матер, преподобник и богоносник, Отец наших и всех светих, помилуйте и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амин. Да се помолим за богочестивите и православни наши християни, за Светейшия наш Отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх Български, за Преосвещения наш епископ Поликарп Белоградчишки и за всички в Христа наши братя, за уния, които ни ненавиждат и които ни обичат, за уния, които ни съчувстват и ни помагат, за уния, които са поръчали на нас и достойните да се молим за тях, за освобождаване на пленените, за отсъстващите наши отци и братя, за ония, които плават, за ония, които лежат болни, да се помолим и за изобили на земните плодове и за всяка християнска душа, да облажим православните архиереи и основателите на този свят храм, нашите родители и всички по-рано починали,
наши отци и братя, да речем и за себе си, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Святаго Владике нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Бих искал да изкажа благодарност на отците, които през всички тези вечери на съборно богослужение на покайния канон на св. Андрей Крицки бяха и ни вдъхновяваха да се молим и да просим прошка от Бога. Во главе с отец Кирил Попов, Бог да ви помага отци, благодарност и дай Боже и в други ден акатиста на Света Богородица така тържествено, силно, благодатно да премине и да посрещнем празника, който предстои Лазаров ден, Цветница, и оттам насетне заедно да бъдем и на Страстната седмица. Благодарност на всички вас, че сте част от тези съборни тържествени богослужения покайни. Бог да ви въздава и да ви прави съпричастни на всичко онова, което е чисто, свято и съкровенно небесно Божие. Лека и спокойна вечер на всички. Божието благословение да бъде върху всички вас. Амин.